Беше много тежък ден. Хайде, сега е твой ред. Страшния паек. И дойде дъжди и сми паека. Излезе слънцето и изтуши паека. Сега е мой ред. Той е седнал до нея. Вижте какво. Трябва да лягате да спите. Не можем да властиме. Просто се плашим една друга. Добре. Нямаме нужда от това. Good to see you.